Здравейте, атаковци! Радвам се да ви видим днес! Както знаете, днес празнуваме 7-та годишнина на Анимес. А сега ще открием официално партито, но... Нека първо да чуем няколко думи от админа и собственика и организатор на това мероприятие. А именно, нека приветстваме Транса! Здравейте! Добре. Здравейте! Казвам се Михаил Паскаров и се радвам, че сте дошли тук да се забавлявате с нас. Искам да ви кажа безкрайни благодарности. Благодаря на всички спонсори и партньори, без които събитието нямаше да е същото. Моля си аплодисменти и нека всички разберат, че рождения ден на Анимес е официално открит. Благодаря! Точно така. А поне веднага след откриването ще може да разберете за много специална новина. До 12 часа може да се запишете на турнирите в другите две зали, като победителите ги очакват супер яките награди. След това, Истън Спир ще даде специална лекция на тема Япония днес. Това лекцията ще продължи около половин час. След това очаквайте нашата косплей ревю! Което ще продължи достатъчно дълго за всички участници на сцените, като след него ще има томбола с награди. След томболата ще имаме наша специална презентация на топ анимецията от сезона. И моля да си харесате някой от тях. Всъщност по-добре си харесате някой от тях, защото в 3 часа продължава с томболата и се реже тортата за рождения ден. Когато разрежем тортата и се наедем хубаво и имаме около 4 часа за това, ще продължим с обявената тази годишната мисия Мистер Анимес ВГ. А след това ще продължим с състезание по лимбо. Аз няма да участвам, но след като вие се изповите от лимбото, ще искаме да споменем нашите спонсори от това събитие. Главен и генерален спонсор на събитието на Анимес ВГ е SoFar, както Hardware BG, LG, Artline и Hobby Club Silent Magic. Те ще са вашите награди от томболата. За чисти дробове. Без Имаме и аниме викторина за вас с много награди. Хубаво да има награди, хубаво и аз да имам отговорите, защото иначе няма да знам отговорите нито един въпрос. Аз ще му помагам, няма проблем. След това ще обявим победителите в гейм турнирите и ще преминем към разпускане от партито с специално подбрани песни от нашия диджей. А когато той приключи с неговия сет, ще сложим и край на рождения ден на Анимес ВГ. Което означава единствено, че организаторите ще имат един час да опразнят залите тук. Но за всички посетители това означава само, че можете да се събирате, да търсите заведения и да започнете автор партията след рождения ден на Анимес. Така че, започвайте! Но първо, Artline има да обявят една много голяма новина за първи път в България. Моля, посрещнете ги на сцената. Работа. Имам си. Здравейте на всички. Това сигурно ще работи, как трябва да взема. Добре, чувате ли ме добре? Аз на вас чест се облякох. Ще ме простите, че вкарах малко най-бог вселената на Наруто, ама това какво да правим. Всъщност новината, между другото, сега ви снимам, за да знам после с кой да се разправя на това нещо. Имам си тук албум и трябва да казвам. Така, значи, след 6 години разправия с японските ни приятели, най-накрая разреших официално за България да стартираме мангата Наруто. Това ще стане съвсем скоро септември.
септември месец. Два месеца по-късно стартира и One Piece. Ако всичко върви добре, Bleach и Death Note. Хубавото нещо, когато започнахме, че официално създатели на логото одобри логото да направим на български. Тоест, за България имаме официално българско лого. Формата на излизане на поредиците ще бъде изцяло както в Япония, т.е. четеме отзад напред. Нямаме никакви промени, като също така е разрешено, може би с някои следващите. Между другото, дай ми този черния кадър, че имаме един много голям спор в описа. Не знам дали се вижда хубаво, Сасуки или Саски. Тъй като японците изрично поискаха от нас да превеждаме от японски. Цялата поредица ще се превежда директно от японски, няма да от английски. И нашата преводачка, която разбира се не е фен като вас на Вселената, ми изнесе една дълга лекция за едни ударения, къде е на, къде е на у, къде е какво се е чувало. Сега при нас тук е написано Сасуки, но не значи, че ще е Сасуки. Затова ви питам и вас, Сасуки или Саски, ама явно разбрах какво ще бъде. Другото, което поискаха от нас, издателите на собствениците, беше примерно за този кадър. Да, всичките японски викове да ги правим на български. Тоест, дори ни е разрешено, тук не, защото се налага да се изтрива, да се дорисува, дори това е разрешено. Единствено в случаите, където е възможно, тогава ще имаме звездичка и пояснение какво се случва било на този вик или каквото и да е. Нещо от. Но това ще го видите, ще го изживее след 2 месеца. Японците искат от нас да продължим до край. Тоест, все още не са свършили, така че ние не знаем, че свършим или някога. Нашата цел е да издаваме по една книжка на 2 месеца в началото, като всъщност ние ще ги миксираме. Единия месец ще влиза Наруто, One Piece, Наруто, One Piece. Ако това са окей, ще се включат вече да види, че песен. Нашата преводачка се опитала да запази характерния голос на Наруто, който аз дори в първи момент, тъй като не съм чак такъв голям фен като вас, т.е. не съм толкова вътре в Вселената, и той говори малко странно, с едни безкрайни повторения, и аз в първи момент чак се и притесних и така ли ще го правим, няма ли, но се оказва, че това си няма негов характерен голос. Така че общо взето спазваме почти на 100% всичко, каквото е в оригиналната команда. Единствената разлика, че на български. Може би някога да звучи странно, но те японски са малко по-странни. Така че общо взето, с 2 думи, септември месец, мисля, че около 15 сме се нагласили. Хайде на 16-ти, добре, то 15-ти е събота, така че да бъде 17-ти, за да на София, ще стартира. Тогава и дъщеря ми има имен ден, не значи 17 септември, дайте право да обявява. Общо взето това, ако нещо искате да ме питате, давайте. Моля? Колко? Абсолютно както вижда в Япония, така ще бъде. 200 страници книжка, чаптъри, не знам колко ще бъде. Ето това е. Първият. 7. Да. Наградите в мангата, ние винаги имаме награди, така че защо да няма? Ще се искам някакви талончета беше. Bleach означава.
Значи, излично това е желание на японските издатели. Те не желаят да се започва било от средата, било от края, както на са различни арти от средната или каквото да било. Те държат всичко до начало. Дори на се притесняваха, че са били много, дали ние сме щели да издаваме всичко, но аз обясних, че в крайна краща ние трябва да мислиме и малко комерциално. Знам, че вие имате сигурно други маги, които много повече харесвате, но в Viz Media има тия 4 главни заглави, които знам, че са много добре познати. Надявам се, японците след това вече да ни върнат внимание, защото често казвам се, всъщност и ни признавате за държава и затова ни костваше 6 години убеждаването, че ставаме за нещо. Майде Боюклиева. Надали ви говори нещо. Ще ви запозная с нея. В септември месец Анивенчера, към кой фестивал беше? Не, към някакъв друг фестивал беше. Онфеста, да. Да, добре, на Онфеста, ако случайно има Анивенчер, тогава вече ще видите самата книжка на живо и преводачката ще ви я проведе да я видите на живо. Много е готина между другото. Тя е с финландска кръв, знае фински, английски, японски и немски перфектно. Превежда всички езици за вас. Така че ще ви хареса. Нещо друго? Така, значи за разпространението сме решили следното. Освен по киоските, обаче не по всички киоски, ще го има абсолютно на цялата верига книжарници, като се започват Киникон, Book Trading, Cielo, което се сетите. Като киоски ще бъдем в Инмедио всичките и като Инмедио те са 5 Seconds и още няколко имаха. Майре? Майре ли си казва да кажа? Не, Майре. Майре, да. Това от фински означава Мария на български. Да. Нещо друго? Цена 9,99. Нещо друго. За да ви оставам част малко по-скучен, като има по-интересни работи. Това ли е? Добре, много ви благодаря. След 4 месеца от вас зависи колко се може повече майки да има. Благодаря.